Новините по света у нас в 7. Ден 13 от войната в Украина. В 9 часа украинско време в някои градове трябва да настъпи временно прекратяване на огъня, за да се евакуира цивилното население. Русия обяви, че ще отвори хуманитарни коридори от 4 града – Киев, Чернигов, Суми и Мариупол. Постоянният представител на Русия в ООН е заявил, че жителите, които напускат, могат да изберат към кой район да се насочат. Вчера Киев отхвърли предложението от Москва за коридори, защото повечето водеха към Русия или Беларус. От началото на войната над 1 милион и 700 000 украинци са напуснали родината си, съобщават от агенцията за бежанците към ООН. Украинският президент Володимир Зеленски направи видеообращение от офиса си в Киев и обяви, че остава в града и няма да го напуска. Ми с вами говорите понеділок, ден важкий. Украинският външен министър Дмитро Кулеба потвърди, че ще участва в срещата в Анталия с руския си колега Сергей Лавров. Разговорът е планиран за четвъртък, 10 марта и най-вероятно ще е в тристранен формат и ще се проведе в присъствието и на турския външен министър. Кулеба заяви, че за сега не планира среща на лидерите на Украина и Русия. Третия кръг от преговорите между двете държави снощи завърши без резултат. Ръководителят на руската делегация заяви, че очакванията от срещата не са се оправдали. От украинската страна заявиха, че има напредък за подобряване на логистиката при отварянето на хуманитарните коридори. България подкрепя санкциите срещу Русия като средство за спиране на нейната инвазия в Украина, но вероятно ще търси изключение от евентуална забрана на вноса на руски природен газ и петрол, ако такова предложение бъде внесено. Това каза премиерът Кирил Петков в интервю за агенция Reuters. Българският премиер уверява, че страната ни е готова за още санкции срещу Русия, въпреки че и досегашните ще са трудни за икономиката ни. България ще започне внос на 1,5 милиона тона пшеница, за да се избегнат рисковете от войната. В интервю за Reuters премиерът Кирил Петков каза, че страната си запазва целта за присъединяване към еврозоната през 2024 година. Министърът на външните работи Теодора Генчовска ще посети Молдова. Навръщане оттам, българските граждани пожелали да напуснат Молдова, ще бъдат евакуирани с правителствения самолет. В Молдова Генчовска ще се срещне с външния министър на страната Николае Пописко и ще посети град Тараклия на 200 км южно от Кишинев, където има българска общност. Над 38 000 украински граждани са влезли на територията на България от началото на войната до сега. От тях 17 000 са напуснали страната ни, но 21 000 са останали в България, съобщиха от гранична полиция. На границата до този момент са подадени 100 молби за хуманитарна помощ. Днес се навършва точно 2 години от началото на пандемията у нас. Според данните на един информационен портал, откакто се води статистиката, повече от 1 милион и 100 хиляди души са били регистрирани като заразени, а близо 36 хиляди души са загубили живота си от COVID-19. През изтеклото денонощие 2462 са новите случаи на коронавирус. Положителни са малко над 11% при направените 21 858 теста. Починали с COVID-19 са 91 души, като оздравели са отчетени 5894. В болница се лекуват 2966 души, 374 са в интензивни отделения. 2105 са поставените дози ваксина. За още новини следете сайта ни bntnews.bg. Следващата емисия по света и у нас е в 8. Снежно и студено остава времето. Подробности след секунди от Павлета Терзийска.